ние самите не казахме на нашите родители, на моите родители веднага, че Александра е със синдром на Даун. Ние казахме, нека да мине някакво време, нали, нека да видим сега какво ще стане, какво няма да стане. В един момент, когато ние споделихме това с моите родители, те бяха толкова щастливи да кажат, абе, това е нашето дете, синдром на Даун, не знам какво значение има, това е нашето внуче, това е нашата кръв, нашата път. Няма никакво значение. И аз мога да окуража всички родители, които са в такава ситуация или потенциално имат някакъв страх за това нещо. Тази изолация и този страх от това как ще ни възприемат другите хора ни кара да се чувстваме много зле. Никой от нас не е призван да живее в страх. Никой. И никой няма право да ни кара да се чувстваме по този начин в страх. Едва ли не, какво ще каже обществото? Какво ще кажат комшиите? Какво ще кажат майка ми, баща ми? Какво ще каже твоето сърце, когато виждаш, че твоето дете не се развива добре? Ние трябва да имаме смелостта да погледнем всяко нещо face to face, да го погледнем в очите и да му кажем, да, моето дете има специална нужда. Той има нужда от помощ, той има нужда от подкрепа в определено нещо. Аз не мога да го направя, може би, но има специалисти, които да го направят. И те ще го направят поради това, че ние сме били открити да признаем нещо, което е естествено. Ако ти искаш да дадеш най-доброто на твоето дете, ако ти искаш твоето дете да живее нормално, ти трябва да направиш това нещо. Не можеш да бъдеш с заровена глава в пясъка. Това не помага абсолютно на никой. Напротив, задълбочава проблема от дете със специални нужди, то става дете с проблем. Ти от родител, който има, може би, също специална нужда, защото всеки родител има нужда специална в тази ситуация, да се посъветва, ти ставаш родител с проблем. Избери каква категория искаш да бъдеш. Дали да бъдеш категория родител с проблем или да бъдеш категорията, на който може да бъде помогнато. Аз никога не съм се срамувал за Александра. Напротив, аз съм горд баща на Александра и съм щастлив, когато тя прави най-малки неща. Аз съм щастлив, когато тя изкаже една дума правилно. Това е за мен достатъчна предпоставка аз да бъда щастлив. Ако за някой щастието е детето да бъде олимпийски шампион по математика, за мен щастието е да видя моето дете как казва една дума. И по същия начин се радвам и съм толкова щастлив, колкото най-вероятно и другия човек. Има хора, които не могат да бъдат щастливи с никакви неща. И колкото и злато да имаш, и колкото успешно дете да имаш, не си се научил да бъдеш щастлив. Ако ние се научим да бъдем щастливи с тия мънички неща, с това да обичаш детето си, да го виждаш, че е щастливо, да го виждаш, че прави неща, които преди това не е могло да прави, какво по-хубаво нещо има от това? В крайна краща основното нещо, за да бъдем тук на тази земя, аз вярвам, е да бъдем щастливи. С най-малки неща, с големи неща, с всеки неща, но да търсим момента, в който може да се зарадваме заедно с семейството.